Казвам се Георги Иванов и работя в М+С Хидравлик АД, където произвеждаме хидравлични мотори, сервоуправление и различни хидравлични изделия, като ние сме един от стойните лидери в света в областта на хидравликата. Днес инсталирахме система за енергиен мониторинг в най-големия консуматор в нашето производство, това е термичният цех Айхелен, където имаме инсталиране няколко пещи за цементация, отпуск и друго термично оборудване. Целта на тази инвестиция е да подобрим потреблението на електроенергия, да оптимизираме потреблението на енергия и по този начин да спестим пари от икономия на електрическа енергия. Този проект е реализиран по европейска програма за подобряване на енергийната ефективност на М+С Хидравлик, финансирана с Норвежкия фонд. Като фирма Енергомонитор е изпълнител на тази дейност, като след инсталирането можем да виждаме на софтуера във всеки един момент потреблението на всеки един консуматор в реално време. Също така можем да видим и данните са с натрупване, при което можем да правим и отчети за периоди. Тук се вижда потреблението. За сега имаме съвсем малко данни, но с времето ще се натрупват. Тези данни могат да бъдат анализирани, обработвани, така че с цел да се постигне максимална ефективност.